се рея, да бъда тътена, а да съм подобие на светло и велико себе. Едва разкрих пред вас изгрящия прозорец на сърцето си, а вече време е да тръгвам. Мъчително катерене, пълзя нагоре, душата ми е мравка изранена, а пътят трънено подножие на роза. Аз пълзя, чувам за цвета, където ще свършат мъките завинаги. И ето, горе съм, а виждам високо в нежното на розата, в разплаканите шепи за причастие е скрита болката на цялата вселена. Страдания, неволи и обиди се свличат бавно като тиня. Не ги приема кожата и свети любовно мека чистота. Това е кожата на моята душа, ефирна, без окови от богатства, да нямам